Действието е онзи тип поведение, което ще ви даде резултат. Ако седна и измисля 20 сценария за видеа, които да снимам, това е намерение. Но ако седна и заснема само едно от тези 20 идеи за видеа, това вече е действие. Ако седна и прочета някоя книга за здравословно хранене, това е намерение. Но ако реално започна да се храня здравословно, хранителен режим и тренировки, това е вече действие. Ако гледам 50 видеа или уебинари за старт на онлайн бизнес, това е намерение. Но ако реално стартирам такъв, това е вече действие. Ако прочета някоя книга за ползите от алоэ вера за моето здраве, това е намерение, но ако реално започна да пия алоэ вера, това е вече действие. Ако присъствам на онлайн обучение, това е намерение да се развивам. Но ако приложа обучението на практика, това е вече действие в посоката да се развивам. Намерението е изключително полезно, но само по себе си то никога няма да даде резултат. Няма никакво значение колко пъти сте говорили с треньора ви във фитнеса. Това ваше намерение никога няма да ви доведе в добра форма. Действието в тренировките ще го направи. Много хора в живота си по принцип имат най-различни намерения за най-различни неща. Но опрат ли нещата до действия, там вече се къса нишката.